Поразили си то бективе. Наше обединение! Иди, кажа. Спокойно, спокойно. Наше би, наше бе. Уфе, пенен. Наше би, наше бе. Не знам. Права рейка, права рейка. Цъкни, цъкни, цъкни. Добре. Ник. Но бе скуршил, апа. Я беше чешко. Права рейка. Ти, а той. Запусти. Наше бе, наше би, не знам. Така. Ето, сега съм да го се пустаня. Селапия. Пустаня, селапия. И твой. На тебе, Сходовски, Чиво. И твой. Ще ми е това. Категория Чичо, Чичо. Да, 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 да. Чонги, чонги! Чонги!